Какво правите с противопраховите торбички от чанти или от обувки, когато обувките пристигат пакетирани с така платнена или подобно на платнена торбичка, всяка обувка опакована? Какво правите с тези торбички? Пазите ли ги, хвърляте ли ги или ги трупате и се чудите за какво са ви и къде да ги денете, за какво да ги използвате? Всъщност, рядко ги използваме, за да държиме чантите си вътре или да пакетираме обувките си отново по този начин и да ги съхраняваме така. Много често тези торби остават настрани и се чудим какво да правим с тях. Има няколко варианта. Единия, просто да ги изхвърляте и да се отървете от тях. Другия е да видите все пак за какво бихте могли да ги използвате. Едното от нещата е да ги ползвате като торбички, в които да слагате дрехите и обувките си, когато пътувате. По този начин ще намалите използването на нейлонови хартиени торби. Второто нещо, за което може да ги използвате, е всъщност в тях ако особено са по-големи, да ги използвате, за да в тях да слагате сезонни дрехи. Шапки, шалове, ръкавици. Всъщност тези торбички, понеже са изключително меки, бихте могли да ги използвате и като уплътнител, когато слагате нещо чупливо, да съхранявате или придвижвате, пренасяте, може да съхранявате и коледни играчки, да ги слагате. Така че може да ги използвате и за уплътнител. Това е третото нещо, за което може да ги използвате. Четвърто, може да ги използвате за спорт. Когато отивате да спортувате, вътре да си поставяте дрехите за спорт или да ги взимате с вас и след спорт вътре да си слагате все пак мокрите дрехи. И наистина биха могли да заменят хартиените и нейлоновите торбички, които по някой път използваме в ежедневието си. Така хем да намалим отпадъците, които създаваме, от друга страна да използваме нещо, което така или иначе имаме, което е от хубав материал и бихме могли да преизползваме много пъти и също време да се създадем и красота и нещата, които съхраняваме, да са добре опаковани и в красива и опаковката да е красива. Ако все пак не намирате за какво да ги използвате, този начин на използване, за който ви дадах като идея, не е вашия начин, не ви устройва, то се разделете с тях, защото всъщност може би ще се окаже, че те заемат изключително голямо пространство. На това пространство може да си сложите нещо полезно. Аз съм Калина и съм организатор на домашни работни пространства. Ще се радвам заедно да създадем най-добрата организация за вашия дом и използването по най-добрия начин на вашите вещи. До скоро!